Здравейте на всички, аз съм NoTanks и през изминалата 2018 година преминахме заедно през супер много приключения посредством игрите и поредиците в моят YouTube канал. Реших да направя едно видео, в което обобщавам топ 10-те най-харесвани лично за мен игри за 2018 година. В класацията има игри, които са излезнали по-рано, но понеже сега съм ги намерил и сега съм ги разцъкал, реших да ги добавя и тях. Това, разбира се, е моят личен избор, така че ако на вас не ви допада тази класация, може да напишете отдолу в коментарите топ 10 най-харесваните игри за вас и по този начин ще обменим опит и ще изиграем още повече уникални игри заедно. Това видео е нещо като приключение в света на игрите в моят YouTube канал за 2018 година и за мен е изключителна чест и искам да благодаря изключително много на всеки един от вас, който е преживял всички тези емоции заедно с мен през изминалата година. Пожелавам си през следващата година да изживем още повече уникално яки и незабравими емоции в света на игрите. Естествено, искам да благодаря изключително много и на всеки един от вас за подкрепата, тъй като аз нямаше да съм същия, ако вие не бяхте тук до мен. Благодаря ви! Преди да преминем към класацията ми, искам да ви споделя, че в видеото няма абсолютно никакви спойлери. Тоест, ако не сте гледали игрите или планирате в бъдеще да ги играете, то това видео по-скоро допълнително ще ви запали интереса, отколкото да ви спомене нещо интересно. Желая ви приятно гледане, много усмивки и много позитивни емоции през новата 2019 година. Бъдете живи и здрави и само напред и нагоре. No Thanks Army! Номер 10. Super Mario Odyssey. Super Mario Odyssey е платформер игра, разработена и публикувана от Nintendo. Този път се впускаме в света на Марио посредством неговия кораб във формата на шапка, който се казва Odyssey. В нашето пътешествие пътуваме и с различни царства, като естествено се опитваме да освободим принцеса Peach от Bowser. Играта е супер релаксираща и същевременно ви кара да мислите супер разчупено. Всички нива са пълни с тайни места, които може да намирате, но прогресирайки и без тях не е проблем. На мен много ми хареса преливането от 3D в класическия 2D Марио стил, въпреки че това за съжаление не се случва много често в играта. Хареса ми супер много и това, че играта може да се изиграе както супер кратко, така и може да отделите изключително много часове, опитвайки се да отключите различни скрити или бонус нещица. Посредством шапката си можете да влезете в ролята на почти всяка една година от играта, което е супер забавно. Също така в играта можете да играете и кооп, като един играч е в ролята на Марио, а другия е в ролята на шапката му. Но това, както и супер много други прекрасни приключения, ви препоръчвам да преживеете, гледайки или играйки Super Mario Odyssey. Super Mario Odyssey излиза на 27 октомври 2017 за Nintendo Switch, като до настоящия момент са продадени над 12,1 милиона бройки от играта, превръщайки го в най-продаваната игра за Nintendo Switch. След нея е Legend of Zelda Breath of the Wild с 11,7 милиона продадени бройки. Номер 9. Unravel 2. Unravel 2 е пъзъл платформер игра, разработена от Coldwood Interactive и публикувана от Electronic Arts. Уникалното в Unravel 2 е, че за разлика от първата, във втората част можем да играем и двама човека. Това обаче е възможно единствено през локален мултиплеер. Можете естествено да играете играта с двете човечета сам, както играх аз. Изборът е ваш. Отново сте в ролята на Ярни или в нашият случай на Мистър Преждини и трябва да разгадавате пъзели. Интересното във втората част е, че има основна история, но има и допълнителни нива, които са според разработчиците значи по-сложни от основната история, но играта е толкова пленяваща и пъзелите са толкова готино направени, че е едно огромно удоволствие да се изиграе. Препоръчвам ви е горещо, било то да я разцъкате сами с приятел или да изгледате в моят канал. Unravel 2 излезна на 9 юни 2018 година за PC, PlayStation 4 и Xbox One, като не реализира някакви зашеметяващи продажби. Номер 8. Shadow of the Tomb Raider. Shadow of the Tomb Raider е action-adventure игра, разработена от Eidos Montreal, взаимодействие с Crystal Dynamics и публикувана от Square Enix. Действието се развива малко след краят на Rise of the Tomb Raider, когато Лара пътешества из Южна Америка към легендарният град Пайтити. По пътя си тя се бори с организацията Trinity, като и същевременно се опитва да спре апокалипсис, който самата тя отприщи. Нещото, което мен лично ми харесва в Shadow of the Tomb Raider, е наличието на повечето спрямо предните игри пъзели, което е и завръщане в основата на Tomb Raider. Много хора казват, че е една от най-добрите спрямо останалите, аз не мога да твърдя, тъй като не съм играл тази от 2013, но определено ми допадна. Графиката и също е перфектна, но това е нормално за AAA заглавие. На всеки, който му се забърква с такъв тип игра, му я препоръчвам, има и купища допълнителни гробници и странични мисии за допълнителен кеф. Shadow of the Tomb Raider излезе на 14 септември 2018 година за PC, PlayStation 4 и Xbox One, като играта се е продала в над 700 000 копия за първите два дни от релиза.
номер 7. Murdered Soul Suspect. Murdered Soul Suspect е приключенска мистери игра, разработена от Airtight Games и публикувана от Square Enix. В играта влизате в ролята на детектив Ронан О'Конър, който разследва серийният убиец, известен като The Bell Killer. Уникалното в играта е, че тя започва с вашето собствено убийство. Това се случва, докато разследвате убийца, той ви напада и след кратка схватка сте гушнали чемшира. Интересното обаче тепърва започва. Играта продължава, като вие сте в ролята на призрак, заключен между света на живите и мъртвите, с единствената задача да разгадаете кой е The Bell Killer. Това ви е целта, за да продължите пътя си след смъртта, а да не останете заключен завинаги на това място. В играта разгадавате местопрестъпления, събирате информация, тормозите живи хора, комуникирате си с духове, бягате от демони, дори обладавате котка и се придвижвате с нея на помощ. Имате на помощ момиче на име Джой, което търси майка си, която е изчезнала заради следа по убиеца. Комуникацията с нея е възможна, понеже тя има такава дарба. Повече няма да издавам. Играта е супер интересна, а края определено не е очакван. А то остава само за тези от вас, които решат да я изгледат или изиграят. Murdered Soul Suspect излиза на 6 юни 2014 година за PC, PlayStation 3 и 4, Xbox 360 и One, като не е реализирала зашеметяващи продажби. Номер 6. Hidden Agenda. Hidden Agenda е криминален трилър тип игра, разработена от Supermassive Games и публикувана от Sony Interactive Entertainment. Уникалното в Hidden Agenda, освен че е първата игра за PlayStation, която е изцяло преведена и озвучена на български език, е, че тя се играе посредством мобилния ви телефон. Сваляте ап, който свързвате с конзолата и посредством PlayLink играете без да ползвате джойстик. Препоръчително е играта да се играе от двама или повече хора и е едно огромно забавление, когато цялата компания разгадавате убийство. Като заговори за убийство, в играта влизате в ролята на детектив Беки Мари и прокурор Фелисити Грейвс и разследвате убийствата на серийния убиец, известен като Трапера. Играта има множество quick time ивенти и се влияе изключително много от изборите, които взимате, разказвайки ви всеки път една различна история, когато я преигравате. Игрането с компания с различни хора води до разнообразни избори и определено едно различно усещане всеки път. Играта също така има и два мода на играене, което допринася допълнително за уникалните ви емоции. Горещо ви препоръчвам това заглавие, когато сте си поканили готина компания. Hidden Agenda излиза на 22 ноември 2017 за PlayStation 4, като не реализира някакви зашеметяващи продажби. Номер 5. The Conjuring House. The Conjuring House е разработена и публикувана от Rim Games и е психологически survival horror, в който влизаме в ролята на един от оцелелите разследващи, които са изпратени в къщата Аткинсън, за да разследват ужасяващата смърт на нейния собственик. След като влезем в къщата, разбираме, че няма връщане назад и единственият изход е да разгадаем цялата мистерия, докато ни преследват различни ужасяващи същества и трябва да разгадаем ред пъзели. Това, което ме впечатли много в играта, е, че цялото действие се развива в една къща, която обаче има десетки заключени врати, като всяка врата е маркирана с зодиакален знак. Отваряйки вратите, ние разкриваме нови части от вече съществуващата къща, както и разгадаваме част от историята на играта, или поне така си мислим. Играта като излезе, се казваше The Conjuring House, но поради проблеми с авторските права с хората направили филма The Conjuring, разработчиците промениха името на играта на The Dark Occult. Поради много оплаквания от фенове, че играта е трудна, добавиха и по-лесен мод. Но аз лично смятам, въпреки че гледам да играя повечето си игри на средна трудност заради правенето на поредици, The Conjuring House беше супер интересна на голямата си трудност. Играта много ме впечатли с интересните си пъзели, напрежението и продължителността си за едно инди хорор заглавие. Ако ви се сменят гащи, докато се чудите за коя врата в къщата е ключа, който току-що сте намерили, то The Dark Occult е вашата игра. Приятно играене или гледане. The Conjuring House или The Dark Occult излиза на 25 септември 2018 за PC и PlayStation 4, като не реализира някакви зашеметяващи продажби. Номер 4. A Way Out. A Way Out е action-adventure игра, разработена от Hazelight Studios и публикувана от Electronic Arts. Уникалното в A Way Out е, че тя няма синглплеер. Може да се играе единствено локално или онлайн от задължително двама човека, като използва популярното за краят на 90-те разделяне на екрана между двамата играча. Действието на играта се развива през 1972, като вие влизате в ролята на Винсент Морет, който току-що влиза в затвора за убийство и там среща другият персонаж, с който играете, Лео Карузо, който е в затвора от 6 месеца за въоръжен грабеж. Целта на двамата играчи е да си кооперират, като разгадават и създават заедно едно бягство от затвора. Иновациите в интерактивността на разделеният екран са в това, че когато по-важното действие се развива при един играч, неговия екран става по-голям. Често един играч застава някъде, за да може другият да види на къде да продължи и като цяло постоянно си помагате, за да постигнете нужният успех. Комуникацията с другия играч, кратките пъзели и постоянното напрежение допринасят за прекрасната атмосфера по време на A Way Out. По време
време на играта се привързвате към персонажите и техните истории, тъй като играта е направена да ви влезе под кожата. Изключително зашеметяващ обрат и неочакван финал очакват всички от вас, които решат да разцъкат или да изгледат моята поредица. Препоръчвам ви игричката горещо. A Way Out излиза на 23 март 2018 година за PC, PlayStation 4 и Xbox One и реализира продажби от над 1 милион копия в първите две седмици. Номер 3. Spider-Man. Spider-Man е action-adventure игра, разработена от Insomniac Games и публикувана от Sony Interactive Entertainment. Интересното за играта е, че Insomniac Games ползват основната история на Marvel за паяка супергерои, но дават собствена и уникална история и поглед на вече съществуващите персонажи. Като лоши превръщат в добри и обратното, това дава шанс дори на милионите фенове на Marvel да видят нещо ново в тази уникална игричка. Действието на играта се развива в Нью Йорк, като града е пресъздаден едно към едно с оригиналният и разхождането из него, прилитайки бясно из града с и жени, е само по себе си уникално преживяване. В играта има уникални механики на битките с различни комбота и комбинации, които можете да правите, докато се преборите с всякакви герои и персонажи от света на Марвел. През цялото приключение постоянно отключвате нови устройства и джаджи, нови костюми, нови бонус умения, които придават изключително забавен и разпускащ елемент. Нещо, което изключително много ми харесва в играта е това, че освен в ролята на Спайдермен, вие влизате в ролята на Питър Паркър. Сблъсквате се с неговите проблеми, а и от време на време в играта играете и с други герои, но няма да спойлвам. Кефът ме супер много и мини мисиите, отключването на различни неща по картата и това, че всичко се прави с една лекота. Не се замислиш за нищо, няма нищо сложно, всичко е супер лесно, приятно, разпускащо и неангажиращо. Какво повече му трябва на човек от това, за да разпусне с една игра? Ако не сте гледали или играли Spider-Man, горещо препоръчвам. Едно приключение, което е толкова разпускащо, че много хора го преживяват на един дъх. Естествено, в историята има и чувства, но затова разберете сами в играта. Spider-Man излиза на 7 септември 2018 година за PlayStation 4, като за първите 3 дни реализира 3,3 милиона продадени копия, като с това се превръща в най-бързо продаваната игра за конзоли на Sony в историята на конзолите. Номер 2. God of War. God of War е action-adventure игра, разработена от Santa Monica Studio и публикувана от Sony Interactive Entertainment. Това е осмата игра от поредицата God of War, но е първата, чиято история не се основава на гръцката митология. В тази част действието се развива в норвежката митология, като за първи път има двама главни герои. Освен Крейтъс, който е основният персонаж, вие влизате в ролята на сина му Атреас, който пасивно можете да контролирате. Историята на играта започва от смъртта на втората жена на Крейтъс, Фае, която е и майка на Атреас. Тяхното пътешествие започва с нейното последно желание – да разпилеят праха й от най-високия връх на 9-те рилма. Преплитането на класическия hack and slash, една прекрасна и зашеметяваща история, трудните отношения между баща и син и неговото израстване като персонаж и изключително красивите и прекрасно пресъздадени герои и чудовища от норвежката митология, според мен са в основата на това God of War да се превърне в игра на годината според The Game Awards, а и да вземе много други награди. Според мен също е една изключително зашеметяваща игра, която ме караше всеки ден да бързам да се прибера от работа, за да седна да подсъкам. Предизвикателни чудовища, различни типове загадки, разпръснати на всякъде, тонове странични квестове, които ако последвате можете да удвоите дължината на играта и всичко това в един наистина изключително красив свят, създаден да ползва максимума от настоящото поколение конзоли. Лично според мен динамиката между история и екшън беше перфектно дозирана и от една страна искаш да разбереш повече от историята, от друга страна ти е супер интересно да пребиеш поредните гадини и да продължиш напред. Също така един свят, който хем е отворен и можеш да пътуваш навсякъде, но и същевременно те държи в основната история, защото просто ти е интересно да продължиш напред, беше прекрасен елемент от играта. Горещо препоръчвам на всеки един фен на игрите, безспорно едно топ заглавие. God of War излиза на 20 април 2018 за PlayStation 4 и реализира 3,1 милиона продажби в първите 3 дни от излизането си, което го превръща в най-бързо продаваната игра за PlayStation 4 до момента, тъй като няколко месеца след това излиза Spider-Man и подобрява тази статистика за продажби. Изобщо за PlayStation не се притеснявам. Номер 1. Detroit Become Human. Detroit Become Human е адвенчър игра, разработена от Quantic Dream и публикувана от Sony Interactive Entertainment. Играта проследява три сюжетни линии на три друида. Кара, която се освобождава от собственика си, защото смята, че е започнала да чувства, а чувствата й се зараждат, защитавайки дъщерята на собственика й. Конър, който е супер друид, създаден да улавя и арестува друиди, които са започнали да чувстват. И Маркъс, който след загуба на собственика си се отдава в това да освободи други друиди от робството. В една изключително модерна атмосфера на едно близко бъдеще, което по съвсем реален начин може да ни застигне, е представен този според мен лично шедьовър на Дейвид Кейдж, който е и режисьор и писател на историята. В
Detroit Become Human вие избирате как да се развие играта със собствените си избори. Можете да направите героите негативни, позитивни, изхода от играта да бъде пагубен или прекрасен, всичко това зависи от вашите лични избори в постоянни напрегнати ситуации. Detroit Become Human според мен е направена с идеята всеки един играч да види себе си в даден герой и играта буквално да му влезе под кожата. Поне при мен се получи точно това. Изключително динамични обрати, изключително зашеметяваща история и супер много напрегнати моменти, в които трябва за секунди да вземете решение, изходът от което вещае живота или смъртта на различни персонажи и всичко това събрано в една разтърсваща история, която не те оставя в покой от началото до края. За направата на играта са участвали повече от 500 актьора. Всеки един герой от играта е изигран и озвучен от истински актьори. Сценарият на всичките възможни последствия от изборите ви и цялата история е написан за около 2 години. За дигитализирането на толкова актьори и за снемането и превръщането на всичко това в игра от Quantic Dream са разработили изцяло нов енджин. Главното разковниче обаче според мен на това тази игра да бъде толкова прекрасна е нейната история. Модерна, актуална и същевременно толкова дълбока, постоянно караща те да се замислиш, а това дали е правилно, дали тук не сгреших и възможността да видиш как решенията ти променят съдби е нещо изключително вълнуващо. Няма да спойлвам повече за играта, освен да ви кажа, че мен играта направо ме разтърси и според мен тя е най-добрата за годината. Просто я изиграйте или изгледайте и със сигурност няма да съжаляват. Detroit Become Human излиза на 25 май 2018 година за PlayStation 4 и реализира над 2 милиона продажби след първите 6 месеца.